Тунга! Всичката газ! Не, има едно шоу от минерална вода. Камъка е тук, видиш ли го? Идеално си. Повече газ. О, майка! О, майка, той се замески! Дай да го лашли назад малко! Окопава го! Абе, дай малко назад да даде! Само, че той ако го беше лъснал така малко назад и напред, ще той подпуши целия. Това е памет. Малко назад и напред. Малко по-бързичко. Може да го прекараш от тук? От тук, ако ти не мога да дадеш назад. Не, върти. Ласкай го напред-назад. Ама дай лев. Лев трябва да даде. Да го изправи. Да бе, изправи го, бе. Викам сега да го върнеш и ти почти излезъл от тук. Така, ма повече за бутилка. Ма той не трябваше да го спира. Назад и веднага напред. Той ще увисне вътре в бар. Мале, къде спря? Там е високо, не дай там. Там има едно бъде, че го прекрачваш. Излез или от тук, или с малко по-насам. Дай! Тук. Там има една бабуна и я прекрачваш. Тук има островче. Не можеш направо. Направо има... Мали! Не, ще мина, стига да имаш леко Направо бутилка. не трябва тук, че тук е високо. Лашкай го и назад и веднага напред. Направо това кума трябва там да мине. Направо и после цяло. Добре, ама не дей насам, че тук е високо.
Да даде назад и от тук да излезе. Не може да го завърши. Може с засилка, ама той го спира назад. Какво добре.